Знаете ли за какво си мисля, докато изработвам бижутата ви? Знам, че много творци ме следват и ми е интересно вие за какво си мислите, докато изработвате бижута. А сега ще кажа за какво си мисля аз през цялото време. Между другото, ако не знаете, аз изработвам бижута в 99% от случаите само единствено по поръчка. Затова смело мога да кажа за какво си мисля, докато изработвам бижутата за моите клиенти. Понеже всички бижута са по индивидуална поръчка, много рядко да имам нещо налично, което да изпратя веднага. Когато приемам поръчките, винаги питам за кога е необходимо бижуто и споделям дали имам възможност сега, дали нямам възможност сега и така нататък. В 90% от случаите всички ми пишат, примерно, трябва ми за 19-20 май. Имам еди какъв си повод. Трябва ми за подарък на моя приятелка за след 5 дни и така нататък. Когато изработвам бижу, аз не го изработвам за мен. Изработвам го точно за конкретен човек, точно за конкретна клиентка. В много от случаите знам как изглежда клиентката. А в други случаи, ако е подарък за няколко друг, не знам, но все пак. Изпращат ми снимки на приятелките, за да добия представя дали би им ходило това бижу или не. За сега имам само два случая, в които ми бяха отказани изработените бижута точно за конкретни хора, които доста така ме разтресоха, защото пак ви казвам, че изработвам бижуто точно за конкретния човек. По време на изработката на това бижу през 90% от времето мисля се за човека, за когото го изработвам. Това бижу е изцяло негово. Това бижу е предназначено за конкретния човек. Носи енергията на човека, поне тази енергия, която съм усетила аз.